Как си ти иначе? Как мина денят? Невероятно, станах заради тебе в 9. А, аз в 7 станах заради тебе. Да си скъпи. Излеза ма много мъничък бил. Малък ли ти е? Те знаят. Че ми е малък. Това вече не знам. Ако знаят, за това не знам. Бе, какъв е тоя финес? 20 минути обикава около топката, бе. Ритуал ми прави. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и господин Янков ще играем FIFA 1-1. Преди да започнем, ако желаете поредица на FIFA 25 и да каня различни гости, щупайте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, тази вечер ще бъда наживо, където ще гледаме и къщата на инфлуенсърите и Big Brother. Освен това, на 24 ноември, което е съвсем скоро, ще имам фен среща и брутално събитие. Като там вие ще бъдете от изключително голямо значение, тъй като знаете, моят отбор срещу отбора на Цецо. Или по-точно, финала на Viva.com Game On. Като освен, че ще може да се видите с мен, ще има и яко шоу, което ще продължи цял ден. Като няма дел типа просто идвате, виждаме се и си тръгвате, ще имате забавления цял ден, ще може да участвате за куп готини награди, като PlayStation 5 Pro. За него хората, които ще участват, са първите 250, които са си взели билети. Ще има как да си спечелите и Samsung Galaxy Z Fold 6. Две кутии за компютър и още куп други неща, няма смисъл да ги изборявам, защото са наистина много. Така че ще ви очаквам, а линк за билетите ще може да откриете долу в описанието. А сега да започваме. Еми, айде да го видиме. Футболистът е даже в атакин котива. Та FIFA е много по-различна. Ето я, къде я дигна. От тука вкарвам ли тя? Не. Напълно невъзможно. Така, готов ли си? Извеждаш пас, айде ВП. Засада, за малко. Върна се, върна се. Сега ще се греем спокойно. О, тук чупа му кръка на това. А, едно, и вратаря излиза, ето го, край, фанахия. Късмет, късмет. Ама... Айде скипвай, да какво гледаш? Няма, аз не съм цъкал и... И аз също. Малко сме спрелички. Дай бе, момче, бе. Ма, пас цъкнах при 10 минути, бе, явиш фалца, оп. Оп. Ще стане проблема след малко. Само трябва да го пазим, Янков, че това е на години, да не вземе да си изчупи нещо. Вземе ми, вкара един гол и как, да види как чупа джойстик от телевизора. Оп! Ех! Ето, видя ли го как се задържава въздуха, брат? Това е тази FIFA, бе, бате. Не си свалил. Китайска работа, брат. Паркур. Той 10 минути... Кико маняк, брат. Да, бе, брато, той 10 минути седи във въздуха. После ни каже, че не е нагласено. Платен! Е, време да вкараме втори, малко да починем, че... Натегнахте? Сега ще оправя аз страшно. Хоп! Ево, ево. Брат, ама то няма никой в атака! И така си ги къде писам? Съм? Аз играя май с човек по-малко. Е, що да играеш човек по-малко? Защото ги няма. Как прецени, че си с човек по-малко? Как да? Аз не гледам това. Дай! Дай! Аре, ти как да се смена на атака, бе, брат? Настрани копчето, надясно. Надолу и надясно. Надясно. Е, даун... Готов си на атакинг си. А, добре. Е, бе. Не геймър, учи геймър, бе, бате. Докъде стигнахме, бе? Са остави ти да ме учиш как да стигна от централна гара от тук. С таксито. Айде. Нема, нема, срас. Бей са. Това вече... Не ги знаел нещата тука. Ей, по времето ли свърши? Бе, защитата нещо ми е куца на това, бе, брат. Засада, засада. Засада. Това е расизъм, защото беше чернокож, му дароха засада, иначе нямаше да е. 100%. Добре. А, и я отдаде. Е, да, бе. Абе, ти добре ли си, бе, брат? Ти ненормален? Защо такъв чуп? Е, сега вкарваме. Нема, нема, аз ще я взема. Да! Да, да! И в тебе ще влез. Ай, бегай от тук на гласена рад. Е, бе, барва, бе, барва, бе. Кво става, хале? Бенга, не знаех, че играеш и игри без дубали. Саша, виж ти. Тук ще... Има пакети за отваряне. То пак е... Нали?
тук докато гледам на този екран толкова с голям, къде е футболиста и... не, тази ще влезе. Вратар! Вратар! Ей, добре. После на мене ми е дошъл в крака. Какво направим? Скара джойстика за малко ли? Викнете още хора, бе. Викнете още хора да играят с него, бе. Викнете, бе. Толко ти беше. Да, толкова. Я гледай сега, чупи крак, какво правим. Сега да напълним турбата вече. Нека. Оп, чекай да взема тази сада, виж. О, за сада. Добре, спасих. Добре, че си игра с вратар аз. Така, подаваме тук. Хоп, вземиш я. Добре. Аз ще коментирам. Ще превеждам какво казва коментатора. Така, номер 7 подава на номер 8. Не става. Просто не става, дами и господа. Но сега каква контратака за Реал Мадрид. Контратака, подава. Бапето е открит. Бапето за сада. Чоре, бе, сос, бе, бате. Защо търчи така то? Добре. Става за коментатор по принцип. Янков се отчете. Сега гледай какво ще направи Янков. Ще направи даже и обрат. Оп. Ако ти остава. Сега ще си я взема, не се пресине. Ето, то няма никой напред. Оп. Стига, бе. Айде, пичове, всичките. Тръгвай по-бързо пъти, бе. Айде, бапето, свободене. Айде, тръгни пъти, бе. Един път тръгни преди топката, бе. След топката. Прост. Мале... Сега ще правим тим прес. Много пресира обаче. Опа! Спокойно, засаде. С ножица. Каква ножица? Какво беше това, бе? Това не е ли дуспа? Тъч. Човек, ти му скочи Лука Модрич. Лука Модрич беше от Аржентина, нали? Не, Хърватия. А, да. Ама знам, че е Лука, видя ли? Лука Модрич. Поне знам, че е Лук. Аре, бе, брат, защо? Какви си ти извеждаш ти пасове? Е, така му ги даваш. Е, как мога да му ги дам по друг начин? И по-лекичко. Чупи. Ай. Нема го. Фал, бе! То дъртия, много дърпа. Аре, последен гол да вкарам и да... Няма, то ще свърши. Няма да свърши. Гол! Бум! Не е гол. Е, да. А, добре. Така може. Свърши. Няма. Виж статистиката, бе. Виж статистиката, 50 удара ти бих. Я да имаме статистика. Даже интервю ти дават. Много ясно. Матч, на тебе ли да вземат с тия два случайни го? Колко удари имаш? 12? 20 на 12. Няма как. 12 на 12. Чакай са, стой. 6. Слабо. Дай реванш искам. Реванш? Искам реванш. Добре, и после почваме. С същите ли с други отбори? Същите. Добре. Аре реванш и после сме с други отбори. Така да после играем срещу други заедно. Път 3 на 0. На 0 някой друг път. Ама за мене. Оп, чупи крак бързо. Сега го позагрях. Оп, айде Ямал. Де как тича? А, това то е малки. Той е малки, да, спасчо. Между другото, верно, такъв къдрав един. Нежен. Айде Ямал, гледай сега. Хоп. То къде тръгна назад, мога бе, брат? Ти го връщаш! Ти го прати това некъде за... Е, за сада, бе, брат! Защо подавам, като виждам, че е за сада? Обясни ми! Не знам. Обясни ми! Ако си я беше поел, можеш и да я вкараш. Си, ако я бех поел, щеш да ми я вземеш 100% вена. Аз не очаквах даже и да влезе в него. Леле! Вратар! Не, че нещо, ама много ги пипам, Бенга. Позор! Позор! Ето, гледай само. Сак само то стих. Прас? О! 3 на 0 ли каза? Не. Може съм объркал то. Аз първоначално бех от другата страна. Саш, видите какво правим таксиджиите. Не геймари. Аз освен да почне, аз да стримам игри. Там, как яздиш коня. Има една дете, яздиш някакъв кон съм те фащал. Тя е малко в миналото, през 1800-ната. Чупи крък. Добре. Аре, завърти го, бе! Фанахия. Добре, подавам. Добре. Айде, момчета! Искам ви заедно, като и умрук. Тръгвай пъти, бе, Мишо.
Да, тук беше. Тама ги изкарах напред и ям ти тия зима. Леле, какво беше това с куцо поемане? Хоп. Айде, пич. Гай са. Хоп. Хоп. Айде. Е, да, да, той е хоп, няма настигане, брат. Туф! Той обърка и вкара! Той обърка и вкара! Не е обдуми! Не е обдуми! Кво беше това, бе, човек? Мисках да избомба нещо, ме я подадох. Леле, как ме скъмна! Леле, аз ти тръгвам! Некой, ако иска да се прода, заповя. Как я подадох върна вердишко? Туп вика! 3 на 0 сърд... О, фал, фал! Да, принцеса! Викнете ли нейка, моля ви! Принцеса! Викнете ли нейка! Дай го още лежи, бе! Изкари топката, бе, бъде! Да, оп! Вземах я! Не! Оп! Оп! Оп, пазиньо, айде! То стана! Са пак ще легна! Ма, то, защо го изкарвам натам? Защото пипаш с другото... Ей, да, аз искам финт да направя! То не се ли прави с това финт? Да, ма явно държиш и нещо къде не трябва. Сигурно! Оп! Пазиньо! Гай са! Па! Помисли, че ще спъна, нали? Mm-hmm. Е, не съм толкова прозбъкши, спокойно. О, зимахи, зимахи. Зимахи, бе. Зимахи, бе. О! Нищо, нищо. Заспива, заспива, заспива. Ай, сега го обръщаме. От 2 на 0, 3 на 2. Кой? Аре, сега, че ще се оправдаваш, че съм ти вкарал. Няма, бе, ти няма вкараш. Върти се там, окръг. Вземи, май. Бум! Аз те гледах. Аз си роях джойстика тук. Така. Почваме от нулата. Чупи крък. Чупи. Чупи, чупи. Майде, какво ми обикара тук, хоро ми играе? Леле! Та, ако беше малко по-силна. Ако баба беше мъж. А, е така ми тичи и напреде. А, как ме запречи пътя, видели? Mm-hmm. Ама можеше да мине, ако беше минал, гориш. Чай, аз като тебе така припкам като калинка. Хоп. Дай, момче. Дай, момче. Дай, момче. Дай, момче. Не. Дай, момче. Дай, момче. Бенга, пипам, не ги искам да знам. Как сме чат? Гледай сега. Моля, няма време, ще падна. Ще паднеш ми мине. Даже с две ще паднеш. Сега ще виж. Чупи! Е, това верно го щупи. Дай другия. 5 минути! Чупи, бе! 5 минути само! Чупи, бе! Чупи, бе! Е, тука не. Ааа, не, бе! Тука ще я вземам, ти ще се усереш. Айде, момче. Верно се усрах. Оп, виж как си подавам с твоите играчи. Оп! Дай му я, дай му, бе! Тръгни, бе! 2 минути! Сега, ако ми вкараш, се разплачам. Ще му щупа кръка на това, бе. Чупи! Чупи, бе! Не, бе! Оп! Оп, фау, оп, оп, фау, оп! Фау, фау, е, бе, за мене! Тук 5 минути допълнително време минимум. Жълт картон даже. За тебе! Как за тебе, фау, бе! Не, са! Една минута! Боц! Тиш! Аз си тръгвам. Казах ли, че зе? Казах ли, че зе? Трябва да ми учиш как си играеш тази игра. Гледай. Гледай какво става. Това Роналдо не го е правил. Не. Гледай каква скобарка. Чай, че ми пада кръвното от вълнение. Добре. Бате, няма такава скоба за Клемс. Не. Милия Васко. Той се захапа с мене, не аз. Той се захапа. Викай, ела да те унижавам пред моите хора. Замина. Бах ти гола, човек. Аре, момче, готов ли си? Гле, как пресираме. Лягай. Как ще се избоцва там? Лягай ли, вика? Лягай ли ми викаш, бе, Мишо? Е, уча те как да биеш. Гледаш ли сега как се вкарва корнер тогава, защото много знаеш. Па! А, това е друго са, брато. Сега ще издъна как си трея. Аре, момче! Не, пак не върви как искам, ама... Господин разсеян. Ми, каквото можах направих. Почнахме ли да играем, брат? Айде, добре. Гледай сега какво... Финес. Оп. Ехе,
Аз го спъвам моя пада. То тия Реал Мадрид са като терминатори тука. Направо ме заболя корема от този удар. Разигра се. Едно в едно сме, да. Разигра се бакшата. Едно в едно пред мен. Бате, гледай как блъска, бе. Той неговите си блъска. Бегай от тука, бе. Какво? Абе, това не беше ли? Абе, кече ли си свалил, бе, брат? Да, би, да, би ли играем? Той е написал само Барса, защото Васето е с Барселона, бе, брат. Не защото... Може би, не знам. Това, че харесва Мбапе, не значи, че трябва от Барса. Не, аз не му се кефя на Мбапето. Добър е, ма... Предполагам и той не ти се кефи, но... На него не му пукам, аз ти вкарвам. Пубе! Пак си палил свещички. Е, черено кончим. Чеки, че ме разсейваш! Да, да, това не се бери того. То няма и да е го. Бей са. Къде те опрати? Аре, момче, тръгни, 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 тръгни. Тръгни, а така, искам те да тичаш, момче. Айде за глава на Бапе. Бапе, глава, глава. Свали я долу. Ма, брат, аз не играя, май. Е, слаб си, да. Ау! Ау! Много лошо. Е, грешките тук, миличък, се плащат. Само той искам да ти кажа. Вземи! Оп! Не! Тая... Майка, къде я пратих? Шпагата, браво. Бей са. Цак! Бак ли ще хапеш неща, къде не знаеш? Тиш! И сега контрата? Кое? Контрата? Ще се бръснеш? Аре, тръгни, бе! Нали знаеш как да го изведеш? Нали те питах дали я ти кажа как? Не. Не, какво? Не искам. Еми хубаво, значи ти взимам топката и готово. Мале, как не тръгва? А, ако искаш, бе, ако искаш. Ей, готово, тръгна, мога, гле. Като му кажат, тръгва. Слушат моите кучки. Тиш! Да, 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 да! Да, то днеска не знам какво е яло! Финеса, е, това исках да направя. Да, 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 да. Няма проблеми, бе! Мали го това с... Монако. Бе, бе. Оп! Давай между двамата, бе! Добре, добре, добре. Айде сега. Айде сега между двама, между двама. Пах ти късмета. Късмете, да. Първият път късмет, вторият късмет, ама аз те надопчих, бе, Васко. Стига, бе. Разбирам сега един път да е късмета, ма. Казах ти, трябваше да загрея малко. Каква засада пася, бе? Е, засада, бе, Васко, засада. Тр, цак и цак. О, не. Не, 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 не. А, добре, ти само се... Аз се върнах, защото помислих, че ми фанава посоката. Тук е засада. Не. Ти си я взе просто. Е, бати шута, бате, селския. Оп, и сега? И сега? Засада е това. Не. И сега? Еее, бах ти селския гол! Да, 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 извинявай, гол си е гол! Така е, така е, те Барса нямат загуба този сезон. Е, бенгер се. Май, или имаха. Айде! Спокойно, не дай се шашка, не дай викаш. Язък за гола. За твоя ли? За твоя. Сега ще виж. Е, стига не, защо? Е, фал, фал. Не, то свърши по времето. А, може. Нямаш ли днес събота Big Brother? Не, цяла седмица е. И събота. Чай да пине вода. Айде, дай. Сега ще пинеш и друго. Чора е, бе, сос. Затова не знам. Бе, как ми се закамва, иска да му правя шпагаци аз тук. Не, ева. Не. Финеса, е така. Аре, бе! Е така ти я вкарах и аз. Едно време тия голове работеха от километри. Аре, бе, некои нема ли да дуе? Ай, момче, тръгни, тръгни. Дай му сам, момчето. Цак. Добре. Е, не, бакс. Дуспа имаме ли? Не имаме, имаме гол. Е, тая ти я подарих направо, бах ти тъпото му изиграх. Ей, мерси за подаръка, брат, от фен. Той как търчи, антилопа такава. Е, не, той преди това как го събори обаче. Ай. О, не! О, да! То, що спря? Защото го спънах.
Той ги вкарва. Какво се радва толкова, бе? Аз мислех, че до сега пусната пресата. Смете. Много тегава пресичка. Не, сега пуснах тук. Тук... Не да там, бе, на другата страна, бе! Вземи! Ма тази преса са, нали знаеш, че си оголваш защитата? Спокойно, бе. Аз съм спокоен. Цъкай си. Чупи кръг! Аре, бе, бе! Нямам думи. Ти нали знаеш сега какво става? Нищо не става. Добре, па ще си говоря. Взе. О, дуспа! Мале, чакай, че. Чакай, че. И продължение ще има. Продължение ли? Да, мога да стигне до дуспа. До дуспи няма шанс. То няма да стига до там. Сещам се вече защо не играя FIFA. Що? Много джойстик ти ще чупа. Чупи! Рите! Как ги прави предварително шпагата ти, въпреки това стига? Усещам те, усещам те. Досетлив съм. Вей са. Айде, баба. Е, са си... Не! Айде, цвине са, добре. Е, много я забави, бе, бате. И пак щеше да такава. Нямаше да влезе. Ма... Маличките ти. Аз виждам, те играчите ми вече моите не могат ходят. Моите да не ви да могат. Пас! Добре! Засада. Ще бъда мизерен. Много го мразя това, брата. Айде! Айде, скипвай, добре! Окей. Чакай да се нарадват. Съсредоточи се, обаче. Ей, как ще си вкараш сам, бате? Какво беше това, бе? Майко! Айде, край! Не! Бе, какъв е тоя финес? 20 минути обикава около топката, бе! Ритуал ми прави! Видели ли го застава е така около топката? Иде! Аре, една минута, бе! Аре, бе, брат! Свърши, бе, свърши, бе, свърши, бе! Не, бе, не, бе, не, бе! Искам реванш! Искам реванш! Две на едно! Две на едно! Готов ли? Да! Ай, момче! Колко го бием сега? Ааа! Няма да се разберем така. Левандовски! Левандовски! Няма засада! Тук има финес! Тук има финес и гол! Не, не фана гола. Ай, момче! Вземи си! Готов съм! Готов съм да си я взема и аз. Ай! Е, това сега тича, той е... Ракетка. Да, да, само тича на посок. Ще откачим. Ай, гол. Аре, гол. Аре, гол. Мале, че... Добре, добре, 0 на 0 сме. Аз чакай, че погледах резултата. Е, не е сета. Не е сета, защото сега ще вижто. Ай, измори се, миличкия той. 320 да набира сета, като го спра. Ай, момче, я гледай какво прави моя. Моя малък. Туш! Туш! Е, да, да, е, да, да, да. С боца, мате, бати, боца му наби. Нищо ти преди така тръгна. Как боц, бе, момче? Гледай, бе, то... С вътрешен. Какъв вътрешен, бе? Съсед фаударик, виж, с вътрешен, бе. Даже с външен. Да, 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 че с боци беше. Леле. Няма значение, бе, гол, нали? Гледай го, бе, преполови половината терен и накрая не мога да даде един пас като хората. Опа, Левандовски е сам. Почти. Бум! Няма, няма, ново пространство му остави. То пъче е на едно. Върза му слоня боц. И? Не знам, също ще измисля нещо. Е, не. Как ще е сам той, бе? Бах ти.
Той е силно слаб. Това е модератор и предатели, какво да кажа. Е, като е модератор, трябва да те лъжи, че си добър ли? Ай, сега няма да е модератор, само да свърши матча. И сега ще кажа, леле, Васко, много си добър. Искаш да те лъжи, човеку ли? Глей, глей как я губим. Мишмаш. Не, не, мой е по-бърз, мой е по-бърз. Не, мой е по-тъп. Гол! Е, нещастника! Лесно е, лесно е. Биме 4 на 2 най-много и то, защото му вързат аз някакъв гол от центъра. Ами Янков трябва да те тупне едно 5 на 1 да се научи. 5 на 2! Зек, зек, да, домле. А, ти ли си, бе? Чакай, бе, брат, какво случи, бе? Ма как ми влиза агресивно, бе? Ей, я се успокоя малко, бе. Я се успокоя, бе. Ма я се успокоя, бе. Няма ми финтираш тук, ми правиш. Е, да, да, сега, ако го изкарат ти на линейка. А, няма картон. Жълт. Жълт може. Жълт може. Жълт дава. На линейка, и като го изкарат на носилка, бе. Изтръпнай, изтръпнай, изтръпнай. Като тебе, преди малко. Едно копче трябва да натиснеш само. Да, бе, брат! Да, да! Чай, че шит! Изкуба тук всичко. Трябва ти го успешно! Чай, че то дисконекна. Стой! Стоя, де? За сада. Е, не имам как. Късмета ме бута. Ох, леле, та не беше лоша. Кое, бе? Това беше мъж. Съдийката, бе. А! А! Еми това, а? Гол в твоята врата, приятелче. А, я пак. Гол в твоята врата. А, гол в твоята врата. Да, да, дисконекта се нещо. Чакай. Какво да натисна? Сега да почна да бава малко. О, засада. Нема, нема, засада, засада, брат. Нищо няма да... Гледай го, бе! Спасвай, спасвай, ще се прогресира. Е, бати мизерника. Не, бе, аз да ти изкарам 5 играчи и ти правя една контратака сега, виж ти. Бо! Дай, Бапе! Дай, Бапе! Финес от тука. О, дуспа, дуспа, дуспа. Да, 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 да. Спокойно, бе, от, спокойно, бе, от. Нема, нема. Васето е по-слаб на FIFA от Ставре на вратарската позиция. Събота, какво? Моля, дойш. Кога? Да се разбереме нещо, защото сме говорили с Пас и с Ставрев да правим нещо. Чай не е приключил. Ще играем баскетбол, ще си бием дуспички отделно е такива неща. Ще вземе там микрофон и камера и си снимаме някакви. За колко? Ми ще се разбереме? Не сме се доразбрали. Като цяло вчера ми каза Ставрев. Пиян Морков. Да, да, Пиян Морков, друг път. Пиян Морков, Пиян Морков. Е, хубаво, резултата какво пока? Една минута след продължението. То си е мудец, преба, така че... Кабели ли няма? Давай, давай, довършвай. А, ние довършваме ли, бе? Готово, готово свърши. Добре, 2 на 2 е резултат. Айде. Е, сега ще му обръсна и малко тук са, дето има. Стана бифа. Ей, как не ръгаш? Ръга-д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 а! Окей, що ще има груба игра. Окей. Айде! Ба, то що тича като гърбушко, бе? 1 на 0! Не, от това... А що тичаше като принцеса, бе? Срок, как имитираха коцето по време на това на имитациите? Тичаше с ръцете като... Абе, да ти... No stance. Бе, какво става, бе? Аз не мога мина, бе. Аз... Нещо се случва с FIFA-та. Бутат те пак! Какво беше това? Пича си направи вати за силката. Ще ми подариш ли? Да. Би!
Е, много тъпо копване. Е, тая в публиката, брат. Така си мислиш ти. Добре, бе, пас ли не мога да дам, бе, бате? Момент ли съм, просто? Ех. Ех, сега ще виж, явно, добре. Щом така ще се заяждаме? Засада, засада, няма, засада, няма, засада. Щом не е свирил. Коп. Не, бе, Тео! Тео! Какъв трай хард, бе? Той му върви тук, а затова се е таковам. Късмет най-вероятно беше. Той е финалния матч, чат. 2 на 2 е резултата. Кой бие сега, бие всичко. Абе, вземи, бе. Да, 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 да. Умирай, бе. Щастник. Как те изпуснах? Не! Не! Стига, бе. Това не е реално. Да. Е, бати късмета. Айде, фани един път, бе. Ай, им чуш, че джуджет ти пази. Айде! Аз ли? Той. Няма на кой! Каква е тази преса ненормална от тебе? Чек, моите, що не пресират така? Аз съм ги дал на преса. Ама аз се опитах да ти обясня някои неща, ти не искаш да ги чуеш. Не. Едно копче да натиснеш само. Аз съм го натиснал това шивано копче. Не за тим преса. А, сетих се за кое говориш. Не бе, за да ти тръгват играчите. Не викаш, а той трябва да ще тръгне сам. Добре. Тук мога да я фана. Ай, тук, ама Винга не е играл до сега. Какво стана, бе? Тия що седа така пред твоята публика? Какво ми стана на тия? Е, гол си, бе. Тъжни са, че си вкарал. Това е последната игра, чат. Аре, патенце. Ти си. Левандовски. Сега си ти. И сега се усрах, трябваше да е гол това! Тревал е. А, бе, човек, бе! Мале, това сега влезе. Той влезе и тича като... Е, това е Винисиус. Ти ги знаеш обаче? Е, да, те... О, не. Избързах. Той, бате, бия го без диска, избързах, не, не, избързах, исках да стигна по-близко. Дифли, си влезна! Ей, защото знам как да го бия, ама исках да бия по-близко, защото си мих, че вратарът е шафане. Ама той не знам на какво е направен. Аз мих, че е на Legend, а на Legend това патен. Немаше да влезе. Затова имам преди, че трябваше да влезе по-навътре. Не, те просто моите пускат като... Много съм смутен на едната ми. Добре. Сега видя ли, че не съм наистина добър? Смисъл, ако можех да играеш, нямаше да си ми тегъв. Не, просто ти може си добър, ама аз да съм по-добър. Нали беше новобранец? Епа, не, не, не се... Бън! Е, пати пребаната работа. А, пребана. Бате, без диска му го прави това! Да, аз не натискам копчето да, да взема топката, нали? Не! Yes! Ааа! 77-ма минута! Много спорвам матч. Тя. Аз предлагам да изчакаме до продължение. Не викаме! Що? Сери, сери. Да имам време. Ако стане фал. Де, как ми спъва играча? Засада. Не! Добре, добре, засада. Две минути, чай да нарискувам. Би, е, сега ще взема. Сега взема тия вкър. Предлагам аз. Предлагам ти... Добре, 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 добре. Поне ще е в твоята врата, ако нещо става. Аре, гол! Да. Няма да има, свърши по времето. Е, не! То спушка го страна. Време е за смени. Е, айде сега ти за смени. Ти имаш ли? То нямам по принцип много.
пате, то нямам изобщо някакви хубави смени. Какво са ти, бе? Колко смени имам да направя в момента? Три? Ма, или пет. Аз съм сменявал. Колко са ми останали? Не знам колко са ти останали. ГК! То 76. Ай, къв е то сума пак, дето играе, бе? Давай! Назад. Спуко, той... Какво вика Янко? Яни? Спуко, бе, се, той Янко по принцип се пуска на турнири по FIFA, му го крине. Не е толкова зле. Аз си викам, тук трябва да уча контроли как се подава такова. Не, аз това ти казах с джойстик, защото на клавиатура няма да мога. Е, да, то на клавиатура никой не може. Ти биеш, бе. Глед се. А, това вратара ми ли? Не ти е вратара, бе. Къде го види вратара ти? Моите врата си. Глед се. Пуф! Ще го бърка. Спокойно е то, са влезна в игра. О! Виж каква дупка прави кенгурото. Е, топа свърши първото. Е, да му се не види. Качай, бе, то е 99-та минута. Да, бе, нещо друго стана. Свърши? Какво стана, бе? Бе, това не свърши ли по-рано по време, бе? 105-та било. Не, бе, ние друго гледахме. 99-та беше нещо друго. Ай, момче. Не, бе! Туф. Без такива, без такива. То, що се държи за главата, бе? Дига ръка, бе. Иска да го изпитат, май. Са. Тичай! Тичай, куче! Не! Трябваше да я подам. Трябваше да я подам, бе, мамка му, бе. Ще си изям ръката след малко. Гледай, бе, защо? Ще издъна този лаптоп. Колко скъп ли е, да знам дали мога го купа. Горе, но. Няма го да не. Не от най-скъпите. Добре съм, добре съм. Това му е третата игра. Ани не го да ни. То не знае къде се намира, милички. Бате, 6 човека сме тук, айде. Мале, не мога да... Не. Не. Той я само изгледа, мале! Мръсна греда! Мръсна греда, брато! Да спра? Не. Спирам, спирам. Цъкай, цъкай. Не, бе, аларма е да спра. А. Скъде, знам, от така ти звъни телефона. Да. Ай, не, тая преса, брат! Аре пресата де е в другото поле, а? Пате, ма те моите се приправили, не искат да излизат, бе! Аре контратака, бързо! Бързо! Бързо, момче! Тиче, тиче, вихър! Свърши, да успи. Много напрегна! Е, добре, поне знам, че ако ме биеше на вързия нещо такова. Да, стигаме до дуспи на вързия, бат! Айде, сега не си да гледаме в джойстиците, нали? Да. Сериозно, в смисъл аз не го правя, не знам ти. Не си гледаме, не си гледаме. Добре, бе! Ще мина напред малко, че. Тук не... Е, и как го напри това? Кое? Да, цено да биеш и да не биеш. Не знам, просто добре. Бих. Защо се върли то предварително? What? Защо? А, не, как така, бе? Как така на най-малкото? Ти не знаеш, че трябва да гледаш кръгчето. Да, знам, ама аз го хванах на малкото. Защо отиде на голямото? Е, ти прия биеш усети, че не е било така. Не, на... Е... А! А! Как ми се смее? Е, фанахя. Да защо? Бия, не! Стига, бе, това е мизерно. О, той е изпусна. Дясно, дясно.
Те има думи. Изпусна я. Защо бе толкова напрежение? Ляво. Томи фара всички агли, аз ти дръгвам. Пубе! Пубе! Всеки един ъгъл ми фара. Всеки един ъгъл. Нямам думи просто. Всеки един ъгъл ми фара. 3-2 не знам. Мале, скандал. Стигаме, брат. Стигаме. Всеки един ъгъл ми фара. Отиме днеска да играеш. Днеска ти върви. И така. Господина ме изненада, аз не съм цъкал FIFA от около 2 години и изобщо даже не бях хващал джойстик. Това не ми е оправдание, но като цяло се забавлявах изключително много, така че надявам се и вие, ако е така, счупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!